Модерна апаратура за изследване и диагностика на урогинекологични проблеми вече работи в Русенския АГ комплекс. Чрез нея ще се установява какъв тип е увреждането на пациентките, при кои от тях се налага операция и при кои не, обясни директора на лечебното заведение доктор Георги Хупчев. Ако пък се наложи операция, апарата показва точно какъв тип да бъде тя. Данните, които излизат, те се и принтират, по тях се преценява какъв точно тип, защото има много видове инконтиненция, какъв точно е типа на инконтиненцията и на тая база се определя и какъв вид операция ще се извърши. Това още повече прави точността и аргументирането на оператора каква точно операция да извърши. Изследването става бързо, без да се налага анестезия, се правят упойки, извършва се на практика като в амбулаторни условия, няма никакъв дискомфорт за пациентката. С новите уреди може да се извършва електромиография, което е най-съвременният метод за изследване на проблеми с задържането на урината при жените. Това е най-съвременният етап от изследването на незадържането на урината, вече на ниво неврофизиологични рефлекси. Това също ще го развием и на малко по-късен етап. Това е едно изследване на доста високо ниво, което не налага непременно операция, но вече в колаборация с невролози, невропатофизиолози ще може да се работи. Тоест в перспектива има какво да се развива. Изследването ще се извършва от акушерки, които ще предават резултатите на лекарите. Манипулацията ще става бързо в амбулаторни условия, без да се налага поставянето на упойка.